За 10 годишнината на Арт Галерия Недев. Може ли по-близо към мен да може да се чуваме, защото няма микрофон? Фона пречи ли ви в този фон? Аз ще говоря силно. Краси, намали го, ако обичаш. Намали го. Добре, приятели. Добре дошли на всички. Много се радвам. Бих казал, съм щастлив, че всички вие уважихте Арт Галерия Недев за нейната 10 годишнина, първи кръгъл юбилей. Кристина Лянтова, добър ден, радвам се, че от София е тук. В тази експозиция, 60 автора, както виждате, малко някой си мисли, че не може да побере, може и 100, но 60 е достатъчно оптимално число. Моята галерия, още малко, ако обичаш, още малко, така, за което много благодаря, че всички се отзоваха на моята покана да вземат участие в тази експозиция. Сериозни автори, смятам, че ще ви харесат картините, на мен лично много ми допадат, въздействат ми на мене като автор, на вас още повече се надявам да ви въздействат. И така, ще започнем така. Стегнато, защото трябва да връча няколко грамоти, поздравителни, благодарствени от сърце на приятели, които 10 години бяха редом с мен. И разбира се, на първо място да поканя нотариус Антония Коя, която е председател на фондация Тимид Арт. Заповядай, Тони, защото ние 10 години, рано до рано, 10 години рано до рано с тебе, създадохме тази галерия и продължаваме да работим, да представяме различни автори по различни поводи. В случая поводът е 10 годишнината. Благодаря. Честит празник и наш ден на всички и честит 10 годишен юбилей на Галерия Недев. Аз преди няколко дни съвсем случайно минах покрай мястото, където най-напред се помещаваше галерията. Тези от вас, които се спомнят, това беше бившото заведение Ахинора и се спомних за началото. За това колко плахо проходи в началото галерията, колко трудности имахме, как брояхме на пръсти изложбите, авторите, които гостуват. И сега, 10 години по-късно, нещата са доста по-различни. Галерията има много приятели, много почитатели, изключително много автори вече са излагали свои творби, като са участвали в самостоятелни и общи изложби. Само виждате в днешната изложба колко картини, колко много автори участват. Една голяма част от тях са тук. Благодаря им. Те дойдоха от различни краища на България, от София, Пловдив, Пазарджик, Варна, Бургас. Благодаря и на всички вас, нашите гости, за това, че ни уважихте.
Слави Сол! Моят приятел Слави Сол! Ами да довършим от там, откъдето спряхме. За тази прекрасна изненада, нека да поздравим нашите официални гости. Госпожа Надежда Чакърова, заместник ме по образование. Но... приятели, гости и съмишленици на изкуството, на позитивните емоции. За мен наистина се вълнувам да честитя този 10 годишен рожден ден, защото вероятно не само, че съм била на повечето събития и може би на всички рождени дни, така като върна назад лентата. Така е, със сигурност. Да, което много ме радва, защото знам колко по-плахо се тръгна, а сега в момента виждам, че галерията вече става тясна за всички почитатели на изкуството в Стара Загора. Разчитайте на община Стара Загора. От името на господин Живко Тодоров, че цитя 10 години рожден ден. Пожелаваме още много години по толкова да популяризирате изкуството, както и този чудесен пленер, който правите и подкрепя община Стара Загора ежегодно. Това е пленера с творците, които гостуват в Стара Загора и по този начин също разпространяват и хубавата ни природа, добрата култура тук и добрите забележителности. Хубав празник и честит Игнаш ден на всички! Благодаря много! От името на галерията искаме да поднесем специалния плакет на община Стара Загора. Като визирам господин кмета, господин заместник кмета по образование. От името на господин Тодоров, благодаря, приемам го. И една, разбира се, благодарствена грамота. С едно огромно, огромно благодаря за подкрепата през годините на община Стара Загора. Иво да направи снимка. Благодаря. Още веднъж благодаря. Честитаме за общината. Винаги. И сега да обявим нашите гости от Тракийския университет в Стара Загора. Специална грамота има, благодарствена. Госпожа Борислава Парашкелова, заместник ректор, госпожа Николина Костадинова, главен секретар, видях, че са тук да заповядат. Пак това не сте, където и аз работя. Ето, заповядай. Те проделете на професор Томи Ярко. Това е едното. Второто, има специална картина, която е подарък. За ето, специално за професор Томи Ярко. Бих искала да поздравя, разбира се, домакините. Христо се казва. Господин Нелев, същото годишнина, 10 годишни юбилей, пожелаваме още 10 по възможност да може да имате много успехи, да съчетавате все така духа на науците с себе си, да ги събирате, да ги обединявате и още много години да радвате публиката с тези прекрасни картини. Честит празник на всички още веднъж. Благодаря за подарка. Това е за много хубав символ. Кой е? Кой е? Ръководството на професор Ярко. Вие знаете, че тази година Тракийския университет стана наш партньор в организирането на пленера Безгранично изкуство и се надяваме това да продължи. Това е първа година, но не последна, разбира се. Надяваме се. И от тази връзка и подарък от Коледен. Това са на университета. Университета произвежда изключително качествени и вкусни продукти. Всъщност тук има и още един представител, професор Айна Златева, която вчера стана декан на педагогическия факултет. Нека и тя да заповяда при нас, да приеме заедно подаръка с... Ако е тук, защото видях, че... Но доктор Петър Петров е тук! И автор! Бъде приятел, поне една снимка се направим. Вече Петър Петров е доктор, да знаете. Имаше специална грамота отделно като автор. Като грамота, но после. Заедно да сме живи и здрави. Така, и сега има специални грамоти, благодарствени. Ангел Филипов. Къде е Ангел Филипов, моят приятел? Който... който също
който от първия ден ми подкрепя. Който от първия ден, е до мен. Направихме заедно с него, направихме проекта за обединени художници за Обединена Европа. Надявам се със съдействие на община Стара Загора да го възобновиме и да го да продължиме. Заповядай. Ето с този човек, спийки кафе, дистилирано, направихме проекта в главите си и го реализирахме години наред. Добре. И не само. Той ми е помагал за много дълго. Аз само искам една малка картина. Това е на моя син. Чудяме се какво да ти подарим. Това е цен. И така вижда той света. Все още. Той е на 4 години, така че... Всички големи художници се стараят да рисуват като деца, като дойде нивото, на което трябва да достигнат. И аз си благодаря. Жив и здрав да си. Благодаря ви. А, те тук. Така, искам да поканя благодарствена грамота Антон Тонев. Антон Тонев, който... Тук ли е господин Антон Тонев? Президент на Ротър по Стара Загора. Заместник председател на Общинския съвет. И наш приятел, който е подкрепнал многократно и в лично. Той има изрични заслуги към галерията, към проекта Безгранично изкуство. Пожелавам ви да път и по-голяма галерия следващия път за всички такива. Да е Боже. Така. И сега на медиите. На медиите, които без тях, разбира се, и без публиката няма как да се случи това. Национална бизнес поща. Рослава Рашева, на първа линия, винаги, заповядай. Заповядай. Винаги е била до нас. Изрично ти благодаря. Нека я звук тя. Окей. Успех на вестника. Телевизия Стойчев. Телевизия Стойчев е заснел почти всички наши изложби. Ето. Не знам как ще оставиш камерата, за да останеш тук. Но, благодаря ти. Благодаря ти, Ники. Благодаря ти, жив и здрав. Дълги години още да отразяваш. И телевизията да бъде фронтмена на журналистиката. Така, Старозагорски новини, Жоро Геренов ми обеща, че дойде. Жоро Геренов, дали е тук? Може би все още не, но той многократно отразява обеща ми да дойде. Нашите събития, така ще че дойде. Ще дойде, може би по-късно. Така. Наблюдател се получиха вече грамотата. Така, и няколко грамоти на мои приятели, които от сърце ми помагат за тази галерия и по принцип. Така, Мирослав Ибришимов, с когото сме съседи. Заре, да сме живи и здраве. И сме съседи и се познаваме от 40 години, няма. Там някъде. Да ни казваме. Заповядай, Миро. Той също е изключително добър художник, талантлив. И благодаря ти, че сме... Господ не е събрал да сме съседи. Беше чест за мен да помогна. Помните ли изложбата Три валета и една дама? Той беше един от участниците в тази. Едно от валето. Началото още, в началото. Първите ни стъпки. Ивалин Петров. Мой приятел и колега Ивалин Петров. Къде е той? Ето тук, разбира се. Ивалин Петров, да си жив и здрав, приятелю. И с него сме от 30 години, колеги. Всичко е окей. И на грамота на моя приятел Стоимен Стоев. Стоимен Стоев. Не знам кой е да ми тук. Не знам, може да го нема. Който изключително много ми е помагал в житейски план, свързан с галерията и с пленера. В сянка. Много хора не знаят какво той е помогнал, какво ме е направил за тази галерия. Той знае, затова заповядай. Така, това са грамотите, които са... Нека преди да... Така се каже, благодарствени за всички, които така са ни помагали през годините. И започваме
с авторите. Които са тук, обаче. Които са тук. Аглика е, е няма, да. Бождара Кръстева. Бождара... О! На първа линия! Ей, Бождара! Това е едно изключително талантливо дете. Ето там са рисунките. Ето там може да видите петите. Снимате ли на? Майка и, и баща. Да дойдат и те към нас. Да дойдат. Роми, заклале с Борко. Просто да ви видят кои сте, кои сте създали това талантливо детенце. Не се съпличай сега, само да те видят тук. Борко, къде си Борко? Сигурно се задява някъде. Той е такъв любимец на... Мълча. Тихо. Мълча. Той че го записва. Записва. Да ти жива и здрава. Искам да ви кажа, скъпи приятели, че тук има едни пепелници, авторска изработка на нейния баща, които са направени от патрони, куршуми. Изключително интересни са. Няма къде да се намерите и да си купите такива. Страхотни са. С кутийка, сертификат и всичко. Гърмят ли куршумчета? Няма как да гръмнат в смолата. Те се продават също, заповядайте. Така, следващия ни автор. Следващия автор е Ваня Станимирова. От София, от София. Заповядай, Ваня. Завършила е Националната художествена академия. Живее и работи в София. Ето тази работа е. Благодаря за поканата, да. Да кажа, да се знае. Много се радвам, че си тук. Изключително много благодаря. Радвам се. Димо Димов, който е млад скулптор, носил няколко международни, пък и общински награди. Тук ли е? Обеща да дойде. Няма го. Динко Ненов. Динко Ненов ми обеща, че дойде. Пътува, може би, от София. Но Иван Гайдаров е тук, видях го. Той е висок и се вижда от всякъде. И таланта му пък се забелязва два пъти повече. Къде си, приятелю? Банко! Къде си? Може ли да го потърсите отвънка, ако е удобно? През това време Ирина Колева. Ирина Колева и Ивана Рабаджия. Ето го, Банко идва. Иван Гайдаров. Иван Гайдаров. Браво! Ивана Гайдаров, ти искаш и 4 пъти да кажа твоето име, заради това. Да, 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 за да може поне още 40 пъти по 10 да празнува тази галерия с наследници и така. Добър час. Ирина Колева и Иван Арабаджиев. Те са автори. Ей, на оная картина там горе. Ние сме тандем. Тандем. Добре, да поможем. Налазе. Ето, да наснима фотографа. Окей. Живи и здрави, благодаря ви. Те са участвали в пленера и в воркшопа. Иво Узунов, който дойде от Северна България, Варна. Къде е? Къде е този юнак? Ето го е Иво Узунов. Ало! Жив и здрав да се пречиш. Той участвал в пленера. В пленера, в воркшопа, навсякъде участвал. Прекрасни картини имаме. Ето там може да видите неговата работа. Да. Кристина Лянтова, София, за първи път участва в моя изложба. Тя не е участвала на пленер, но тя е приятел на галерията и на мен. Ти ще участваш за бъдеще, обещаваш. Обещавам. Мерси. Успех. Калина Стоева.
те цялото семейство са грамоти носители. Добре дошла. Успех! Сара Йовчева е моята племенца. Тя предполагам, че е в Холандия, ако не е в Испания, но майка ѝ, която е също художник и е сценограф на операта, на Държавна опера Стара Загора. Теодора Джамбазова е тука. Ето е Теодора Джамбазова. Да ти жива и здрава четерката. Водка, нали? Кажи две думи, кажи две думи, кажи благодаря. Благодаря, поканата, от името на четерката. Айде, успех. Лили Тодорова. Лили Тодорова. Къде е Лили Тодорова? А, ето е къде. Това са нейните работи. Изключително съвремени и модерни. Браво, Лили. На този пленер, който предстои, ще бъдеш поканена. Добре, се очаквам. Окей. Маргарита Иванова. Пазарчик. Маргарита Иванова от Пазарчик. Тя е... Тя има галерия, два пъти ме е канела, аз съм ме канела 6 пъти, а тя само 2 пъти. Значи си поканена. Честит рожден ден. И още много пъти по 10. И пожелавам. Марги е председател на групата на СДК в Пазар. Скоро и в България. Така се очертава. Мариела Стойчева. Мариела Стойчева, студентка в университета в медицински факултет. Дали съм опъркал името? Мариела Стойчева. Тя беше тук преди малко. Може да погледнете там Мариела, и Мариела Стойчева викни, тя ще дойде. Тя дойде с 6 човека. Няма я. Добре. Ставаме тук. Последно няма. Минка Добрева. Минка Добрева. Айде, мине. Браво. Мика Добрева, както знаете, тя с нея участвахме в няколко изложби, колко две ли бяха. Но... Тя е много самостоятелна и е решила да ме догони. Сега. Ето сега е подарък за мен, ще го видите всички. Според мен е много атрактивен, така като гледам. Подаръка ми е специален. Може би е малко да халвам пред толкова големи художници, аз да правя точно това нещо, но светло е направено от сърце. Правили сме го заедно с Добре. На Тонито било. Така, мога ли някои неща да обясня? Така, първо. Голям приятел. Бухем. Зодия Телец. Най-хубавата зодия, може би, защото и аз съм Зодия Телец. Така. Всички знаете какво представлява като автор, с много-много изложби и големи постижения в областта на културата и на творчеството. За това няма да говоря. Той достатъчно може да се похвали. Аз искам да отбележа други неща. Но това е знака на Ротари. Светло е чартър. Не съм чартър още. Чакай малко. Чартър член на Ротари клуб Стара Загора Берое и вице-президент с мандат тая година. Така, политрата е ясна. Тук обаче има една буквичка А, голяма, която е точно на сърцето. И още нещо, което е много
характерно, има един фотоапарат. Светло е най-големия майстор фотограф на селото. Тук има още един фотограф. Как го прави, не зная, но тая вечер ще видите какво се казва селфито. Просто е уникален. Как се слага ръката и тъй? Няма представа. Ето, ще направим едно. Тони? Жоро, ела, Жорж. Жоро Добрев, ела бе? Е, това е чатър президента на нашия клуб. Жоро Добрев. Браво! Не ми пречи да стана я чарта. Те, че скива ротарианция, ще ме погледнат лошо. Да сте живи и здрави, много успехи, голяма галерия и много здраве. Живи и здраве. Доктор Петър Петров. Моя преподавател по СДК. Аз на стари години станах, какъв станах на стари години? Учител по изобразително изкуство. Еко да говоря. Имам диплом, Ректора онзи ден ми показа снимка, че ми снимал дипломата, казва, току-що ти я разписах. Вече си в дипломното преподавател. Благодаря ти, Печо. Вече участвам в много наши изложби. Благодаря ти. Радомира Вълкова, тя е художничка от Свиленград. Заведавай. Тони. Направим на селфи, защото също ми като знаеш, че съм бил майстор на селфитата. Тони. Благодаря много. Благодаря Окей. Спас Киричев, съпруга на Маргарита Иванова. Ето къде е този изключително талантлив скулптор. Голям бих казала аз. Голям е. Спас Киричев е голям. Това е приятелю. Спас Зърчик. Най-хубавите паметници са негово дело. Аз по едно време ти знаех всичките на Исус и ги изборява. Помниш ли? Те са били малко сигурно. Сега са повече. Сега са повече. Стефка Тодорова. На приятел... Тази моя приятелка Стефка Тодорова забравих да изложа етикета. И тя вика, как ме и картината ми, тука нема етикет. Вика, веднага ще бъде написан. Заповядай да си жива и здрава. Жива и здрава да си. Чето, както знаете, е вице-президент на Енер Луков, Стара Загора, Мероя. Тук само президенти има. Сега след малко дарствения тази. Соня Кичукова, Свиленград. Тя е освен талантлива художничка, е и бизнесмен. Така че върти както четката, така и пачките. Всеки му, дай Боже, всеки му. Огромни благодарности, че отново имам възможността да присъствам на това прекрасно събитие за поредна година. Тони. Направим едно майсторско селфи, казвам. Желая ви здраве, още много приятели, голяма галерия и много картини. Е, тая голяма галерия ще бъде ли жив? Пътите сте така вдъхновение за много хора в Дърна. Тиминушка Тилова. Нуше. Нуше. А, тук бе нушите. Артистито. Здрави. Минушка много пъти е била наша дясна ръка. За много, много събития ни е помагала. Ти, Минушка, да кажа ли две думи само аз? Каза. За тебе. Най-добрият дърводелец сред художници. Ще кажа, че както я гледате така, Тимилушка Димова обикаля цял свят по пленери. Както я гледате. Обещава ми на три пленера да ме вземи със себе си, останах Стара Загора. Бе, ти не щеш да летиш със самолет. А, не, а то не иска, аз искам. Айде. Обещава ми... Петра Йордания. А, така. Обещава. Ето публично гледай. Жива и здрава. Благодаря. Така, една талантлива млада дама сега да заповяда при нас. Тияна Димитрова. Браво. Браво. Това е за мен. А това е за теб. Е,
това са нейните картини там. Това са нейните картини. Браво ти, Ана! Ето. Да не спираш да рисуваш. Не, много няма. Е важно да не спираш. Няма. Това не е важно да спираш. Много да правиш да не спираш. Успех ти желая. Поздрави на майките и баща ти, ако са това. Успех ти желая. Ето тук ще я сложа. Това е личен подарък. Да не се бърка. Тихомир Трайков. Тихомир Трайков. Наш приятел от 30 години най-малко. Той обича балерините, тази негова работа. Обича балерините и си рисува всякакви жени, да, когато е в България. Тишо също от хората, които са с нас от първия момент. Първият ден. Имам една снимка от старата галерия. Нали? Ето виж. Бях по-малък. Това е преди колко? Преди 10 години. Точно преди 10 години е това, да. Успех, Тишо. Последната работа е за автора. За... Автора. За автора. Титуляра на галерия. От сърце. Да кога е тази грамота? Кажи. За тебе си това е. И аз да имам грамота ето. Така. Някой художник да остана без грамота? Тук са всички останали, имат грамоти. Моля. И Динко Чакалов, ти дойде в последния момент и мълчиш. Динко Чакалов, Стара Загора. Да. Понеже той ми каза, че няма да идва. Ми кажи, аз съм без грамота. Аз съм ти направил шега, ти я давам. Всички имат грамоти, ще си, които не присъстват, лично ще ги получат. Виж каква хубава картина съм ти сложил. Най-добрата. Динко Чакалов е участвал в колко? 7 пленера? 7 пленера, в някакви уркшопи. Каквото се появи, Динко е там. Наш голям приятел. Жив и здрав да си. Много се радвам, че си добре. Тя не бива Стефанова, която има за нас един също поздрав. Моята колежка Ива, която вече и рисува. А освен това, пиши прекрасни стихове. Добър вечер на всички. Радвам се, че с Динко Чакало сме част от това събитие. Ние бяхме в северо, всъщност юго-западна България. Днес минахме през мъгли, снегове, ледове, планини и какво ли още днес да дойдем и да бъдем част от този празник. За което сме много щастливи, разбира се, и благодарим на създадена Антони, както на всички вас. И тъй като миналата година бях написала също поздрав за годишнина на галерията. Всяка година. И тогава Светло ми каза, нито година имаме 10 годишнина. Тогава какво ще напишеш? И аз му казах, ми ще напиша ода. И сега не се опитах да напиша ода, да видим какво ще чуем. Да. За арт галерията Недев аз ода искам да напиша. След толкова успехи и победи, дали ще мога всичко да опиша? Десетата годишнина е тази, която тук отново ни събра. И арт дейците идват на талази за поздравление и веселост и за труда. Дерзай, от утре бързо работа захващай. Поне до 100 години все да са така. Ще извините, само за момент. Това е фундаментално селфи. Успех и последния стих да се сбъдне. Така. Сега, скъпи мои приятели, дойде ед и да връчим акта за дарение на картините, които са създадени по време на 9-ият международен арт пленер. 8-ми. Значи до година е 9-ти. Лапсус. Аз обичам да правя грешки. Акта за дарение, който ние винаги заповядаме. Административният секретар на Градската художествена галерия. И току-що се запознахме. Ти, ако искаш, се представи пред моите гости. Здравейте, аз съм Джулиана Гутова и представям художествена галерия доктор Катя Тинева. Тук за първи път идвам. Да, много е хубаво, много е приятно и много успехи ви желая. И на галерията, и на всички художници. Добре. Ето председател на фондация Тимидар.
ще ти връча акта за дарение на картините, които ще бъдат дарени на, на общината. И на градската столица. Това са всъщност картините от 8-ми арт пленер. Вие знаете, традиционно всяка година част от картините, които са създадени по време на този пленер, ние даряваме на градската художествена галерия. Такова е желанието на община Стара Загора, която ни подкрепя в годините. Така че, заповядайте. Това е един екземпляр. Другия за фундацията ми да. Да му подпиши след малко, да си направим едно селфи. Покажи акта за дарение, да се знае, че съм го връчил. После да изобража, подпишеш и наше, за да не кажеш, че не съм го връчил те неща. Картините до година ще получите. Защото... Няма как да ви дам сега 10 картини. Така, скъпи приятели, преди да разрежем тортата, искам да поканя великият оперен бас Ивайло Джуров, който току-що влиза. Не влезе. Ами за нас току-що влезе. Който е наш голям приятел. Само да направя разстановките. Ами, скъпи приятели, нещата по дневен ред поприключват. Имаме едно символично разрязване на тортата на малки парченца, за да взема за всички в галерията и извън галерията. Но най-напред да чуем Ивайло Джуров, който ще ни поздрави няколко пъти. Надявам се. Пък може и като гайдата, Слави, моя приятел, на това обеща още един път. Има много редба да ви се похваля. На всяка има няколко колони, сега ще ви пусна музичка. Една песен, която говори сама за себе си. Still in a night,
сега, приятели, дойде сакралният момент на всеки рожден ден. А това е тортата. Тортата, която... Мога ли да помоля двама доброволеца, единия е Тишо, другия, Динко, ако искаш и ти доброволец, нали? Да, тамплиерска сабе ли ще? Сега ще видим, може да има и друга. Може да има и друга тамплиерска сабе. Айде, тука, тука. Ще го почистя да бъде все едно излиза от хирургична стая. Преди да съм е накълцал. Цък-цък-цък-цък. Художниците, ако обичате. Художниците. Айде, малко. Малко си художнички не отпред. Няма в кадър, което ще бъде стъпно пъчно. Дали на бързо е вето? Али на кали на бързо е? Малко може. Има ли кадър? Няма. Не всички, да. И така, скъпи приятели, символично разрязваме тортата. Няма, защото ще струшим масата. Айде, Тони, хвали с мен ръката. Айде другите, ако обичате. Айде другите. Който може да стане? Айде. Айде, още някой няма да хвани. Айде. Айде, живи здрави да сме. Живи здрави, да се е така. Да живее изкуството. Изкуството е вечно. Абсолютно. Амин! Амин!